Здравейте, фенове на Геймплей консола. Аз съм Ванката и ви с третия епизод от нашата FIFA 2014 поредица от епизоди с отбора на Tottenham Career Mode. И виждате, гости сме на Арсенал този кръг, втори кръг. И наш състав е на вратата Хуго Лорис, пред него Дани Алвеш, Юнескабу, Вертоген, Кайл Уокър, Сандро Чадли, Ленан Дембеле, Солдадо и Марко Ройс. И потърсих нов ляв бек и намерих Маркус Рохо, който прие офертата, но точно на деня на матча и затова няма да може да присъства на него. И да започваме матча. Този матч трябва да победим, защото миналия кръг, знаете, загуба. И виждате стартовия състав на Арсенал. На вратата Щензе, пред него са Агня, Мертезакен, Кощелни, Монреал, Фламини, Уилшер, Уолкот, Подолски, Санти Казорова и Оливер Жирут. Те ще играят схема 4-2-3-1. И тяхният треньор е Сен Венгер. И да, гледайте матча. Задължителна победа тук трябва да има за отборът на Тотнъм. Знаете, миналия кръг загуба от... Не точно загуба, а равенство, но това се чиста загуба от отборът на Кристал Палас. Тук е много добра намеса и виждате още от първите минути футболистите на Арсенал тръгнаха в атака. Тук Марко Ройс се намесва. И сега той тръгва по крилото. И тук много сакато повеждане. Пас към Дани Алвеш, който тръгва. Ще може ли да центрира? Да, центриране към Дембеле, но не мина неговото центриране. И сега 3 на 3, вече 4, 5. И сега дали Марко ще стигне тази топка? Да, правих и този път хубаво обръщане. Шут! И топката да избита от защитник на Арсенал. А, не, това се е бил такъв удар, значи топката отишла в аут. Тук какво има сега? Фаул за тях. Защо пък? Не. Ето точно на такива положения ще разчитат футболистите на Тотнъм този матч. И тук какво беше това подаване на Солдадо към Арън Ленан. Просто... И сега отнете топка на Солдадо. Но отново загубва. Дали тук Кайл Уокър ще може да стигне Уолкот? Уолкот го преодолява. И сега контратака. Солдадо се е втурнал напред. Пас към Арън Ленан. Притеснява защитника на Арсенал. Но все пак той се справя и организират поредната контратака в матча, която изглежда опасна, но тук Кайл Уокър се е върнал много бързо и добре е покрил Санти Казорова, но отново е притесняван от него и много рискован пас, в който естествено загубен и Оливер Жирут излиза сам срещу вратаря, но това е засада. Кайл Уокър отново. Уолкот тук със страхотна намеса усети просто къде ще продаде топката, но виждате бързината на Кайл Уокър. Просто виждате за какво става въпрос. И тук Саня ли беше това? Да, Саня се намесва по чудесен начин. И отново Уолкот отнема топка и
И е притесняван този път от Чадли. Двамата се разменят по едно отнемане на топката. Как се каже. Тук чудесно Чадли се справи срещу двама играчи на Арсенал. И отново те са принудени да изчистват в аут, защото те виждат, че става опасна атака. И няма просто на къде. И сега Локот, знаем е бърз. Дали Марко Рой ще може да го стигне? Не, той подава към Фламини, който се забави и виждате само колко бързо се върнаха футболистите на Тотнъм. Тук удар на, не знам кой беше, и Хуго се уловява. И тук някакъв пас, дето като по чудо стигне до Дембеле. И сега Солдадо. Пас към Арен Ленън, който не можа да стигне първи топката и отнема топката на вратаря. По-скоро вратаря хвана първи топката и виждаме едно много споровно първо по време. Да, нека да преминеме. Тотална доминация имат до тук шпорите. И виждате само какви унемания става, те имат голяма... Просто са по-добри в центъра и затова винаги отнемат топката. Този път центрира на Арен Ленън, все едно беше удар. Много се беше засилил. И... Виждате само за каква преса става въпрос, не дават никакъв шанс, освен изритване на топката. И тук Мертезакер тръгва, нещо напред се прави на бърз. И Фламини тук страхотно застъпване направи. Виждате каква борба става в центъра на терена. Просто ето това е футбол. Виждате удар и какво беше това? Какъв гол на Оливер Жирут? От далечна дистанция. Просто какво направи? Виждате само за какъв аут е от тук. Просто Хуго Лорис видимост ли нямаше какво? И футболистите на Асен Венгер повеждат в резултата. И корнер за Тотнъм. И тук ще извърши първата смяна на футболистите на Арсенал. Влиза Михел Артета. Шут на Марко Ройс. И отново ъглов удар. Центрира на близката града. И тук отново изчистване на топката. Гледайте къде отиде топката направо. Тук Чадли се опита някакъв финт. Нещо финтове. Това. Дали тук футболистите на шпорите, футболистите на Тотнъм ще могат да отнемат топката? Не. И Подолски, той се забави. И да видим Арен Ленън. Връщане на вратаря към вратаря. И тук ще има... Не. И да, ще извършим първата смяна. Така, Чадли отново измонен и ще го сменим на мястото. Ще влезе Паулина и Джермейн Дефо ще влезе на мястото на Солдадо. Другите играчи са още добре. И отнемане на Марко Ройс. Ама защо така се спря Солдадо тук в тази ситуация? Това не трябваше. Не трябваше така да прави. И отново грешка
Извинявам се за това прекъсване, но просто така трябва да наложи се да прекъсна. И да, продължаваме. Един опасен удар, но бе неутрализирано. Бе, нали, хубаво прекрати топката да влезе в вратата или просто спаси гол. Нищо повече. И вече се насочваме към края на матча. Тук, добре, се оскудна Дембеле. Дали това ще бъде гол? Не. И това е Дуспа. Дуспа за Арсенал. Дами и господа, Дуспа за Арсенал. За Тотнъм по-точно. И Мертезакер, извинявам се, и Мертезакер получава жълт картон. Това ще бъде поне най-важният момент в този матч. И отново Марко Ройс. Да, Марко Ройс. Да видим дали ще бъде втори гол за него от Дуспа. Да видим. Засилва се. И това е гол. 1-1. Отново Марко Ройс изравнява резултата. Отново той бележи гол. И да, 1-1. 1-1, дами и господа, Марко Ройс вкарва гол от Дуспа. И от тук отнемане на Жермен Дефол, който излиза сам срещу вратаря почти. Тук нямаше ли фаул, бе? И 1-1. 1-1, дами и господа. 1-1. Арсенал Тотнъм 1-1. Каква важна Дуспа в края на матча за Тотнъм. И поредното равенство. Виждаме, те ще стоят на 10-та позиция. Шпорите. Арсенал са на второ място. И Челси без загуба. Имат вече 2 мача без загуба. И имат 8 попадения и един тяхен, нали, гол вкаран. И да видим календара. Виждате, посрещаме Слонзи на наш терен. И да, всичко това беше от мен. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте и така другите там процедури. И да, чао от мен, това беше.